Ако обичате бисков, тази рецепта е за вас. Днес ще ви покажа как приготвям най-бруталния бисков чизкейк. Започваме с основата, за която ще ми трябват бисквити бисков, които ще натруша, и разтопено масло. Разбъркваме ги и ги слагаме в ринга. Продължаваме с крема. Добавям крема сирене, пудра захар и бисков крем. В отделна купа разбивам сладкарска сметана. Добавям я при другия крем и разбърквам всичко, а това ще направи нашия крем в пъти по-пухкав и по-въздушен. На водна баня ще разтопя крем бисков. Запазих си малко от крема, с който ще украся накрая нашия чизкейк. Готови сме, а сега е време да го оставим да стегне. Станала е уникална. Заповядайте в ресторант Немо, за да я опитате, а и ще ви оставя пълната рецепта долу в коментарите.